Председателят на Народното събрание Цецка Цачева посети Враца по покана на кандидата на ГЕРБ за кмет на община Враца Калин Каменов. Първо тя се срещна и разговаря с представители на бизнеса от общината за най-належащите им проблеми и за ангажиментите на правителството на ГЕРБ в региона. Председателят на парламента и кандидатът на ГЕРБ Калин Каменов по-късно през деня откриха и благотворителна кулинарна изложба, организирана от жени ГЕРБ във Враца. Калин Каменов е мой личен приятел, когото ценя много и уважавам, каза Цецка Цачева. Той е млад, подготвен и компетентен, но това, което винаги ми е впечатлявало у него, е устремът, с който той се хвърля във всяка една задача. Това е човекът, който и трябва на Враца, допълни тя. От това, което виждам днес в различните срещи, в които участвах, той е един разпознаваем и много ценен кандидат за кмет, но аз приемам неговата забележка преди малко. Крайно време е да говорим за него като кмета на Враца, а не като кандидат за кмет. Всички кампании на ГЕРБ са честни и открити, каквито са и младите хора, като Калин Каменов, допълни още председателят на парламента. Аз не се съмнявам. Аз знам, че Калин Каменов ще се казва новия кмет на община Враца. Това ще бъде завоювана, честна победа, защото така работим в ГЕРБ, така работят и младите хора в ГЕРБ, почтенно, без удари под кръста, без мръсни кампании, без черен пиар. Ние сме изборът на честните хора във Враца, на хората, които изкарват с честен труд и бизнес прехраната си, а не с измами. Тези хора са мнозинство, заявил своя страна кандидата на ГЕРБ за кмет на община Враца Калин Каменов. Знам, че всички обикновени хора в този град, истинските хора в този град ще ни подкрепят, защото ние не сме превзети. Ние сме истински, открити и честни. Ние гледаме хората в очите. Ние направим скъпи кампании. Не залагаме на огромни средства за пиар, на десетки билбордове и рекламата чеща от всякъде. Дори от хладилник. Очакваме да отворим и да се появяват някои кандидати да кажат: гласувайте за мен. Защо? Защо е нужно това? Ако си бил открит и честен, ако няма какво да се притесняваш, не ти трябва чак такава реклама. Срещай се с хората, здрави свеки. Приемай техните съвети и критика. Тази благотворителна изложба е пример за това, кои са достойните хора на Враца, допълни още Калин Каменов. Елита на един град е онези хора, които са будните, съвестните, онези, които са дейни и онези, които не се премеряват пред трудностите, онези, които не са безпристрастни и безучастни пред неуредиците в един град. Вие сте такива и аз се гордея с вас. Благодаря ви. Със средствата събрани на благотворителната кулинарна изложба, организирана от жени ГЕРБ, ще бъде закупено оборудване за центровете за настаняване от семейен тип във Враца.